тук ни е взела един шоколад от Долай и сега ще го опитаме. Разтекал се. Много обичам разтекал шоколад. Аз не обичам. Но... И как предпочиташ да го взема? Тоест, какво е вътре, бе? Какво е това? Нямам идея. Нещо зелено. Може ли да опитам? Шамфастък. Става ли за ядене? Да. М? Добър е. Ама сладък ли е? 9 от 10. Много е вкусен. Хубав ли е, бе? Това отвътре хрупка. Така ли? Добър е. Малко е твърдичък, ама